който изкоментира е една от промените в правилника. Всички пируети са подигнат крак на 90 градуса, бяха с повишена стойност и вече отбелязахме, че доста нови интересни неща виждаме по този начин като упражнения. Хана Визнер от Унгария с топка. Красива гимнастичка. Да, красива гимнастичка с красиви движения и тук видяхме доста сложни елементи, но като че ли тази емоция, която коментирахме в предишната група, просто осезаемо я няма. Аз допускам, че зрителите виждат силно емоционалния момент тук при оценката на артистичност, но факт, че се усеща разликата. 26.050 за Парисчин от Нова Зеландия. А всъщност в съкатанието на Хана видяхме и пируета, който носи името на София Рафаели. Трябва да отбележа, че при София Рафаели стои доста елегантно, така по някакъв. Имаме ограничение и в броя състезателки от държави, обвързани с през тази година световните клуби с последното световно първенство и въпреки